няколко семейства в България получават милиони от държавата. Над 3 милиарда лева от бюджета са платени на Лукойл и автомагистрали. Горива, пътища, компютри. При кого и за какво се харчат парите от данъците? Система за електронни бюджетни разплащания, накратко СЕБРА. За тази абревиатура стоят всички плащания, които прави държавата. СЕБРА е една система, в която се записват в счетоводна система всичките плащания, които държавата прави. От пенсии до покупка на кламери. И всичките плащания към подизпълнители, обществени поръчки, строителство на пътища, купуване на лекарства и така нататък. Всеки един ден, в който харча държавата. Данните от СЕБРА бяха публични при създаването на системата, но само в обобщен вариант. Те показваха колко общо плащания е направила всяка институция. През 2022 по инициатива на тогавашните министри Божидар Божанов и Асен Василев от редовното правителство на Кирил Петков, данните от СЕБРА бяха публикувани в отворен формат. Файлът съдържаше всички индивидуални транзакции от 2006 до юни 2022 с изключение на заплати и осигуровки. Няколко платформи, сред които и Стража, създадоха инструменти за търсене из тези данни, за да се види на кого и за какво са превеждани пари от бюджета. Изводът, който извлякох, е, че има най-голям получател на бюджетни средства за тези от 2006 до близо 16 години, малко над 15, е, че най-големият получател на средства държавни е Лукойл България. Те са над около, да речем, 1,5 млрд. А другите големи получатели са фирмите, свързани с пътищата, строители на пътищата. Данните показват, че прекалено голяма част от държавните средства се концентрира в ръцете на няколко семейства, особено в пътното строителство. Пеше било около Главбулгарстрой и около Цоловутов фирмата. Водстрой. Семейство Пешови контролира фирмите около Главбулгарстрой. Тези компании се занимават основно със строителство. Дружествата, свързани с Соловутов, също са получавали пари за строителство на пътища. Това са Пътстрой 92 и Геострой. Почти всички фирми, които занимават с пътища, имат и други интереси, примерно строителство на сгради, така нататък, които пак получават държавни пари. Тоест, ако се съберат всичките им фирмички, може би Главбулгарстрой ще минат дори Лукойл като получатели на бюджетни средства. Лукойл е руска компания, която има господстващо положение на пазара на горива в България. Години наред компанията генерира милиарди левове приходи в България, но не плаща данък печалба. Парите, спечелени в България, отиват в Русия. От 2006 до 2022 компанията е получила от държавата близо 1,5 млрд. Но това не е цялата сума, защото записите в системата не са стандартизирани. Има грешно изписване, както и преводи към дъщерните компании. Това е до директно наливане на пари в Русия. Това е всичко с монопол, който сте стимулирали от държавата. Лидер в получаването на земеделски субсидии е Златия Агро на Кирил Иванов, който е получил плащане от над 4 милиона лева за 2021. Реално обаче най-много пари от субсидии са получили 5 компании, собственост на групата Октопод Холдинг на Светозар Дически и съпругата му. Концентрацията на голям брой пари в едни малки семейства е нещо лошо като цяло. За икономиката лошо и за социалното развитие, защото едни хора стават по-богати за сметка на другите. Информацията в системата за електронни бюджетни разплащания от бюджета трябва да се публикува ежедневно. Въпросът е какво съдържа – обобщена информация или данни за отделните преводи към конкретните фирми. Тази система беше отворена тогава, но сега проверих, след това данни не са публикувани. Така че това беше еднократен акт, който сега се надявам, че когато имаме вече някаква не коалиция, но има добро желание, би трябвало да продължи тази практика.
Отварянето на СЕБРА е силна антикорупционна мярка. Данните показват огромна концентрация на публичен ресурс в ръцете на няколко души, което няма как да се случи без съдействието на управляващите. Отварянето на данните и по тяхното публикуване от системата с СЕБРА е изключително важно за българския работодател, защото той може да види как наистина се харчат парите му от големите милиарди до последната стотинка. И е много важно това усилие да стане постоянно, усилието за прозрачност на данните. Защото от тук нататък, дори и да не продължат да не работят институциите, от които зависи това като прокуратура, антимонополни органи и така нататък, се дава възможност на гражданина да сам да граждански организации сами да правят анализ и да правят натиск върху осъществяват натиск върху държавата и органите.